Изключително важно е да се провеждат такива поливалентни медицински конференции, на които специалистите да влязат във водите и на други специалности. Общо практикуващите лекари са лекари, които трябва да разбират от всичко. Те не могат да върнат пациент, който дошъл в кабинета ми, да кажат: не знам за какво става дума и не знам къде да те пратя. За целта трябва да познават общата патология на всички специалности. Прави ми впечатление не разлика, а надграждане все пак. Аз срещнах двама академици в състава на лекторите. Професорите и доцентите са неизборими вече като бройка. Участват фирми, които искрено се зарадвах като видях, защото това са иноваторски фирми със съвременно лечение на всякакви видове болести от човешката патология. Да се страхуват от всякакви видове кожни лезии, които са необичайни, извън хроничната патология на псориазис, екзема, уртикария и така нататък. Видят ли нещо необичайно, задължително да пращат на специалист-дерматолог. Много често и ние трудно от първия преглед можем да поставим диагноза, но от някъде трябва да се започне. Брилянтна, както винаги. Нямам никакви забележки. 6, 5 звезди. Има възходящ ход, има повече участници като общо практикуващи лекари, повече фирми. Дали аз не съм организатор, но това го виждам с моите очи отстрани. Тоест, конференцията всяка година е все по-нагоре и ходът е възходящ. Медицината е част от комуникация. Ние трябва да можем и си говорим помежду си. Без ние да си говорим помежду си, няма как да стане. Най-важното, че трябва първо те да бъдат здрави, за да могат да бъдат здрави и техните пациенти. Иначе, ако те не са здрави, няма как пациентите да им са наред. Това, което на мен ми прави прекрасно впечатление, че е много интердисциплинарен симпозиум има и има участие на водещи специалисти, които са така наречените лидери на мнения у нас, и това дава възможност на общо практикуващия лекар да се докосне до най-новите концепции, подходи за базиране на доказателствата фармакотерапия и не само фармакотерапия, въобще лечение при най-важните заболявания днес. Иска ми се, то звучи може би малко помпозно, но законодателя да не се втренча в себе си, само и когато се правят промени, а те трябва да се правят и трябва да се мисли много за бъдещето, да се вслушват в мнението на хората, които работят реално в здравеопазването. Организацията, както винаги, е безупречна. Аз пак казвам, че мога да говоря от името на лектор, който е въвлечен в програмата, но самия поглед към пълните зали означава, че програмата е разпределена така, че всеки да вземе за себе си това, което е най-интересно, и присъствието на хората през целия ден наистина прави впечатление, което означава, че са посрещнати техните нужди, защото хората идват тук не само заради прекрасния амбианс и възможността да се видят, но и за да научат интересни неща. Аз за първи път съм гост-лектор на конференцията. Изключително много благодаря на дружеството за това, че ме покани, защото аз наистина исках не просто да кажа на общо практикуващите лекари, че трябва да насочват пациентите за рехабилитация, а да се опитам да ги убедя колко важна е тя за индивида и за обществото. И всъщност това беше за мен като мисия. Точно заради това да имаме добро сътрудничество между различните специалисти. Аз съм специалист по физикална рехабилитационна медицина и нашата работа е свързана най-вече на първо място с работата в екипи и с сътрудничеството с другите специалисти, с общо практикуващите лекари.
Ами това, че физикалната и рехабилитационна медицина е много съществена дял от медицината, много важна за българското здравеопазване, за хората и трябва да бъде насърчавано нейното развитие и прилагането и в практиката. За бъдещето да имаме добро сътрудничество, всичко да бъде в полза на пациента насочено, съответно с по-добри медицински практики във всяка една насока. Много е важно, защото джипитата са самотни в кабинетите си. Те сещат цялата патология и тая са специалисти по всичко. Те са достъпни за пациентите, откриваеми и за жалост конференциите са едно от малкото места, където могат да са в тон с новостите и да срещнат помежду си и да обменят случаи, идеи, желания. Може да засегне всеки, че е тежко разстройство, което пречи на функционирането както вкъщи, така и на работното място и че последствията са тежки, хронифицирани, в някои случаи инвалидизирани, дори самоубийство. Може би най-голямото ми желание, го приемам като мое задължение, да направим психиатрията не толкова стигматизираща дисциплина и ние да бъдем близо както до колегите, така и до пациентите. Общопрактикуващите лекари са стълба на медицината в България и трябва да имат доста широки познания и тези познания да бъдат апгрейдвани, а поради натовареността на административната им работа, те нямат технологичното време и затова е хубаво да се виждаме даже един път или два пъти в годината, за да може да възстановяват някакви новости, някакви интересни неща или просто да акцентират върху пациентите си. Може би хората искат да имат повече познания и секциите се разширяват като брой специалности, като брой зали. Винаги страхотно и за мен е удоволствие да присъствам всяка година тук. Още повече колеги, още повече вече международни партньори. За мен лично е удоволствие и надявам се следващата пък да е още по-добра от тази. Всяка следваща по-добра от предишната и по-лоша от следващата. Все повече да има такива контакти между различните групи специалисти. За доброто на пациентите, все да бъдем като една мрежа, която да може да отговаря на всички нужди на пациентите. Организацията поне до момента мисля, че е повече от чудесно. Просто всичко е много хубави теми, много сериозни лектори, доколкото позволява така моята скромна компетентност, много интересни теми
и мисля, че наистина е един абсолютно европейски конгрес. Вече много години се състояват и то много успешно и е важно, защото гилдията на общопрактикуващите лекари трябва да се познават помежду си от една страна, от друга страна тук те научават най-последните новости в областта на медицината. Мисля, че всяка една конференция, която аз съм присъствал последните много години, на практика е била на високо ниво. И не мисля, че нещо по-ново, по-хубаво би могло да се направи, защото то е достатъчно хубаво. Аз се стремя винаги да им предлагам нещо, което е актуално за тяхната клинична практика, защото общо практикуващите лекари, според мен, нямат нужда от високи научни постижения. Те трябва да знаят какво да прилагат в ежедневната си клинична практика. Желания и надежди, може би с една дума, ако трябва да кажем, да има повече млади хора, които да се ориентират към неврологията. Организацията винаги е била перфектна, откакто аз присъствам, откакто този екип организира събитието, винаги е била перфектна. Не мисля, че има нещо да се желае. Както винаги и тази година, програмата впечатлява с изключителното разнообразие и съдържателна тематика, свързана с значимата роля на общопрактикуващите лекари и извънболничната помощ в цялостния процес от диагностиката, през лечението, ранното откриване на заболяванията и продължителното наблюдаване след активно лечение. Много изявени лектори, изключително полезна за участниците в конференцията. Изключително важно е поне веднъж годишно да има такава национална среща, на която лекарите да се запознават с новостите, да се срещат с специалистите, разработващи иновативни методи, също така и с фирмите фармацевтичните, които предлагат най-новото в лечението, което гарантира и безопасността на пациентите. Изключително съм впечатлена, абсолютно всичко е на ниво. И пожелавам успех, разбира се, и в бъдещи такива събития на Националното сдружение на общопрактикуващите лекари в България. Първият критерий, който оценяваме все пак значимостта на едно събитие е броя на участниците. Първо, мисля, че поне на пръв поглед, без да съм ги броил, много по-голям, много по-значим. Темите са допълнително актуализирани. Всяка година има правилен подход към подбора на темите, но виждам, че тази година са привлечени още по-интересни теми с още по-значими лектори, така наречените хора, които определят вятъра, посоката във всяка една от специалност. Задължително е. От една страна в България имаме голям дефицит на така нареченото продължаващо обучение. Една такава конференция, организирана от най-голямата професионална гилдия на общопрактикуващите лекари, се явява едно звено, което запълва част от празнините в така нареченото липсващо продължаващо обучение, или да не го наричаме липсващо, недостатъчно. Една конференция, която общо практикуващите имат възможност да сверят часовника си с новините от последния час, последните месеци, последната една година. В научно, практическо значение, в чисто терапевтично отношение, което касае ежедневната им работа. Прекрасна. Много добра организация, действително много хармонично, много плавно. Предвидени са правилните зали за правилния обем хора, които присъстват. Ще рече идеално.
Well, first of all, the first reason is updating your knowledge and your skills. The pace of research and development of new techniques, new medicines is very fast. So you will become quickly out of date if you don't go to conferences like this to update your knowledge and your skills. Well, it's fantastically well organized. So congratulations. The topics that were discussed were very interesting. Some were, I'm used to the topics, are the classic topics like treatment of diabetes or hypertension, but other topics were unusual to me, like lawsuits against GPs, which is not a topic that we usually discuss. Everything works on time, so you just have to be proud of yourselves. I think you've heard about the public Portuguese system. It has some good things, it has some bad things. I think now that I visited a practice here in Bulgaria and I was able to see what your system is like, I think what you can learn from us is basically the team organization and working more as a team, because GPs here work very much in isolation. But we think the virtues are in working as a team. Actually, the thing that gives me more job satisfaction is precisely the teamwork, because it's hard to be a GP nowadays if you work alone. You depend on working together with your colleagues, in order to make the best treatment decisions for your patients. Някой смята, че след днешната вечер преливът се отдръпва и вече ще бъда по-кротък, по-малко натлив и няма толкова упорито да преследвам каузите, за които съм сметнал, че са полезни. Няма да стане, съжалявам, генът ми е такъв, отвътре ми идва. Благодаря.